това нещо като предложение ли беше? Владо! Хайде. Оле! Я. Коста, ти ли му предложи? Смятам Диноморски пръстен е това. да видя на кой пръст ще ми стане. Ние си знаем и за какво е. Мале колко ти отива. Днес ти е поглед, днес ти е двамата. Ти си отгоре. Няма търпение. Волим да сакса за някакъв пръстен. Тенике. Ще ми майка. Ще му сложи на една работа, малката. Кики преди да тръгне за тук долу съм. Май изпикаха бебе през сълзи. Какво пикаш, бе? Как го изпика това бебе? Ти ги раждат. Ти го изпика. Цвет на бременност, някакви глупости. Ще да майката мъсна.